е знак на признание за нашите близо 10 години усилен труд в направление на това да докажем, че една германска инвестиция може да се случи в България и то много успешно, до ниво, което дължим, и да докажем, че има едно изключително добро съвместяване между българските менталитет, разбиране и немският менталитет и възможности за съвместен бизнес. Изключително съм горд, че присъствам на този форум и благодаря на всички. В категория